20 марта. Така, я горе пиши в Share Your Broadcasting, пиши NoSQL. Пиши, чакайте, не цялото. I'm broadcasting live, след това интервал. Или нов ред. Хеш само че. Хеш NoSQL. Малки и големи букви. NoSQL, това няма никакво значение. NoSQL, интервал, хеш, MongoDB. Хеш PCVT. Да, точно за ти си мисля. Защото тут е направо на Twitter. Share. Тут е всъщност на моя. Идеалното. Така, да, е Star Broadcasting. Тоест? Да. Отново сме четвъртък. Отново ще говорим за компютри. Този път за NoSQL. Заедно с Ян Александър и Любомир. И сега Любомир най-напред ще ни каже двете думи за NoSQL. Какво е, за какво се ползва и така нататък. NoSQL като термин няма строго определение, но той се свързва с това, че не е близко до релационния модел на базите от данни. NoSQL базите от данни работят много добре на клъстери. Те са open source и нямат схема. Друг основен бонус е и Graph Databases, които всъщност са и част от NoSQL, защото те позволяват една много добра свързаност. Да. Няколко вида имаме NoSQL бази данни. Най-елементарните са от тип ключ-стойност, да речем BurkDB, имаш там някакви други бази данни, които са общо взето, имаме някаква промени, да речем, и нейната стойност поделени в нещо в таблица. По-сложни са документно ориентираните, където може някакви структурирани данни да съхраняваме на този сървър. И така нещи Graph Oriented, където се съхраняват иерархично структурирани данни. Много е важно да се каже, че NoSQL като термин, въпреки че съществуват сравнително отскоро, на практика подобни бази данни съществуват от много години. Даже, ако не ме лъжи паметта или информацията, която имам, по принцип първите бази данни са били по-скоро NoSQL, т.е. без да имало първо езика SQL, с който се правят заявки към тях, и второ не са били точно по релационния модел, който се появява по-късно и става доминиращ. Ако искате, дайте сега някакъв пример за някакви бази данни, защото знам, че ви сте занимавали, сте правили проучвания. Да, ще дадем по един пример за трите вида. За Key-Value, DynamoDB, поддържа се от Amazon, той е продукт на Amazon като цяло. Документ ориентирана като най-популярна MongoDB, CouchDB също. И за Graph Databases лидера е Neo4j, на Java решение, доста добро. А тази, за която преди време споменахме, как се казваш, OrientDB? OrientDB е смесица доста интересна между Document Oriented Database и Graph Database. Защото тя също е популярна. Поне аз като правих проучването, също има там списъците. Тая Neo4j, тя е само графи. Да, тя пък е най-популярната. В смисъл, тя е много пред всички останали. Мисля, че функционално е малко по-разширена от OrientDB. От това, което съм запознат. Да. Така, значи тези решения, тези NoSQL бази данни са основно за сървъри. Аз преди време се опитах да намеря нещо, което да е за мобилна платформа за Android. Единственото, което имаше направено, горе-долу, даже не е завършено, беше OrientDB. Но понеже те са явно за по-такива сложни, не по-сложни, а по-тежки системи, за мобилните платформи много не пасват. Така, и сега доколкото разбрах, предварително като говорихме, вие сте се борили с някакви проблеми там, където за някакъв ваш проект, сблъскате се с някакви проблеми и сте намерили решение, като това решение се основава на NoSQL база данни и по-точно на MongoDB. Днес ще бъде интересно да кажете горе-долу какви са били проблемите, решението и така. Задачата, която трябваше да решим, е да запазваме лог файлове, които са големи по размер и се очаква те да стигнат милиони записи. Всъщност, той са по-скоро не лог в класическия смисъл, лог на, да речем,
Apache сервер, нещо такова. Да. Просто данни, които постоянно постъпват в големи количества. Да. Проследяване на потребителя, търсения, най-различни респонс, съобщения от сервис и такива. Абе, журнални данни ги наричат. Да. Тъй? Всъщност проблема, който възникна, беше с имплементация на странициране за тези лог данни. Да. Сърцевината на проблема е в това, че стандартното странициране, което се използва в MySQL, което е на мода от доста време, е с offset и с някакъв лимит. Да. Това обаче при NoSQL и в частност с документ-ориентираните бази данни не е много добро решение, защото skip функцията, която се използва с MongoDB, може да генерира доста забавяне. За пример, ако сме на 10 000 запис, което не е чак толкова много, забавянето може да е около секунда. Това е напълно неприемливо. Да, всъщност, да. И ние разглеждахме доста решения в интернет. Нашата платформа е на PHP, трябваше ни PHP решение и повечето решения за нашето съжаление бяха с скрип. Намерихме частично решение за този проблем с използването на ID-та или по-скоро да ограничим селекцията в query-то с дадено ID. Да. Самата оптимизация идва от това, че за всяка страница взимаме ID-то на първия елемент и след това смятаме стъпка. Стъпка, която може да бъде положителна и отрицателна. Стъпката се базира на това колко страници трябва да се премине напред или назад от текущата. Ако ние сме на първа страница и искаме да преминем на трета страница, стъпката, която ще получим е 4, тъй като толкова страници трябва да прескочим. И това е заложено и в нашия алгоритъм. За преминаване напред, сега ще ви обясня как работи, използваме тази стъпка, умножаваме я по броя на резултатите, които трябва да се покажат на страница и след това търсим всички записи, които имат ID по-голямо от текущото, което сме взели на първата страница. На практика, аз доколкото разбрах, всъщност се намалява тая общата стъпка, която трябва да се направи, за да отиде на определена страница. Да. Тоест, ако записите са 1 милион, няма да правим скип ли там, както се казва функцията. Скип, да. Офсета няма да е огромно число. По-голямо от 100, да речем. Да. И всъщност това ускорява цялата процедура. Да. Ограничаваме записите с помощта на ID-то. Фактически правим query за ID-та, които са по-големи от позицията, в която се намираме. И той Любомир каза за придвижване напред в страниците. При придвижване назад е почти същото, но с отрицателна стъпка. И избираме модула на стъпката фактически. Ако е минус 3, вземем модула, който е 3, умножаваме и правим почти същите изчисления, но избираме резултати, които са с ID по-малко. Да. За отиване напред са по-големи. И всъщност една малка подробност, която има за придвижване назад и че трябва да обърнем сортирането на данните. В ревърс това. А тая процедура по вършене на сортирането на данните, тя бърза ли е? Ами тя е бърза, ако го правим на поле, което е индексирано. И в общия случай това е ID полето, което е стандартно за Mongo и то е с индекс. Това е подчертавка ID полето. Да, това е primary key за MongoDB. Сега, той, което ви сте направили, то е ясно, че сте го разработили на MongoDB. А по принцип, проучвали сте дали на другите подобни такива NoSQL бази данни същите проблеми ще възникнат и дали ще се решат пак по същия начин. Тоест това с скип дали е такъв стандартен проблем за този тип бази данни? Ами според мен е стандартен проблем за всички бази данни, защото дори го има и в MySQL. В частност MySQL се справя малко по-добре с offset от MongoDB. Да. Така. Там не се усеща просто. Да. Той явно с такива данни работи. Точно с този тип, нали, приброяването на елементите в една заявка се справя сравнително добре, защото той пък е наистина така много често срещана операция по принцип в релационните бази данни. Тъй, и сега, както при всяка подобна задача или решение на проблем, предимствата на това решение и съответно след малко недостатъците.
Предимствата на решението идват от добавянето на ID-то на първия елемент, който е на страницата. Това ни дава скорост, значително по-бързо от другите страницирания и имаме гъвкавост при нашето решение. Тъй като използваме Document Oriented база данни, можем да добавим индекси и на други полета, не само на ID-то, което си има по подразбиране. Примерно дата. Да, и можем да търсим по ID и по дата, Да, което също ще е много по-гъвкаво и бързо. Това беше другото нещо, което ще е за датата. От недостатъците, те не са чак толкова травмиращи, но има някои възможности на стандартното странициране, които не могат да се имплементират. Или поне не толкова лесно. Например, не може да отидем от първа страница на последна. Всъщност на последната най-вероятно няма да е толкова трудно, но да речем предпоследна, предпредпоследна. Да, всъщност може, нали, да обърнем пак реда, да направим някакъв хак, но като цяло, нали, това няма да е част от основния алгоритъм. Да. Значи остава си произволното прескачане на страници, пак си остава, но от друга гледна точка обаче, за един нормален потребителски интерфейс, нали, подобни прескачания от страница на страница, особено ако са много страници, да речем няколко хиляди страници, реално не виждам смисъл ти не такъв проблем точно по тази причина, защото едно нормално приложение няма ти дава възможност да скачаш напред, си искаш страница. Да, значи виждал съм други функционалности на страницирания, където се избира точния номер на страницата. Сега това е невъзможно в нашето решение. А и бизнес логиката ни налага странициране на ограничен брой страници, тъй като това са логове и ни трябват най-актуалните, които да се покажат. Да, фактически за нас последните 10 страници, нали, логове са напълно достатъчни. Да, за конкретното ваше решение, това става. Така, сега по принцип за NoSQL базите данни, значи аз в началото казах, че NoSQL са тези, които са на практика нерелационни бази данни, нали, може така да кажем, които не използват релационния модел. И те съществуват такива бази данни от много давна, но в днешно време, когато кажем NoSQL, общо взето се разбират тези, които ви споменахте. Нали, Mongo, Coach и там другите бази данни. И те се развиват. Те общо взето, някои от тях съществуват от доста години, но последните 3-4-5 може би. Neo4j, например. Да. Не е много. Да, а тази, която аз гледах Orient, мисля, че е още по-отдавна, просто е по-рано е била на някакъв друг език написана, че на C или на C++, и сега се е написали на Java, нали, за да може да я прехвърлят на само там. Може да реша дали точно беше за нея, но имаше една така, която съществува от 90 някаква година. Така. Явно тези бази данни ще се развиват, защото винаги има нужда от това да записваме документи, такива структурирани документи, но не ключ-стойност, документи, в които има някакви такива по-сложни данни, ще даже да има и файлове вътре. Всъщност за документ-ориентираните бази данни това е много голямо предимство, защото една структура от данни просто я изпращаме, без да имаме нужда от Object Relational Mapper, както е в случая с релационните бази данни. Няма нужда да разпределяме данните в отделни таблици, което всъщност от една гледна точка един нормализация, говори се за недостатъци, но в случая с големи документи, които рядко се променят, това е едно голямо предимство. И когато няма някакво търсене по някакви такива много специфични полета. Или пък всъщност по специфични полета е доста удобно, да. Няма проблем, обаче, защото се индексира. Трябва да направиш full text search вътре в самите полета? Има решения всъщност за MongoDB, специално за full text. Всъщност в MongoDB данните, всъщност там JSON се поддържа по подразбиране. Да, всичко е JSON фактически, няма значение кое е полето и колко навътре е в иерархията. Да. Индексите са едни и същи. Да. Сега с key-value полетата, базите данни, вече е малко по-различно. Повечето поддържат, нали, индексирани, но там нямаме такава иерархия, както с... Там целта е, там други цели са гонят с key-value. Там аз за Berkeley ви мога да кажа, размера на данните, първо е много важно да бъде много оптимизирана от тази гледна точка, защото те се използват вграждане в устройства и така нататък. Размера на самата база данни като изпълним код, пак по същата причина, защото се вгражда в някакви такива малки дребни устройства, не винаги, но това е едно от нещата.
И също скоростта. Значи BerkeleyDB поне до известно време, до предизвестно време беше най-бързата база данни от този тип. Тоест там светкавично можеш да намериш стойността, като да речеш ключа. Нали, индексирането там е с най-добрите алгоритми, които до сега са измислени. Ами една примерна имплементация на нещо с такъв тип база данни е Autocomplete. Много натоварен сайт. Autocomplete е едно от най-използваните. Което е key value на практика. Да. И там много лесно може да намерим решение. Друг вариант е запазване на сесиите, също с keyword. Да. Всъщност е практика, това е практика. За скорост. Сега, още един пример за използването на тези бази данни е когато се използват в комбинация с други. Първо на най-низко ниво, пак отново за BerkeleyDB, мисля, че точно те се използват в други бази данни като някаква там основа за индексиране. Тоест алгоритмите, които са разработени за тези бази данни, се използват за индексирането на обикновени релационни бази данни. Най-вероятно също може да се направи с такива NoSQL база данни, в смисъл от другите типове, да речем документно ориентирани и така нататък. Другия начин, по който могат да се комбинират, аз мисля, че ви сте се занимавали с нещо такова, е когато се използва комбинация от MySQL и, да речем, MySQL и MongoDB. Тоест за някои неща да се използва едната база данни, а пък за други неща да се използва. Ами релациите могат да се опишат с MySQL. Да. Или дори с още по-добър вариант, ако имаме по-сериозна иерархия от релации, може с Neo4j. А пък самите данни да бъдат с референции в MongoDB. Да вземем един e-commerce. Сесиите може да се запазват в key value, самия ордер с айтемите в document base, информацията за продуктите е в релационна база от данни, а пък социални връзки, т.е. кой какво си е купил, и приятелите какво са харесали в Graph Database. Да. Фактически голям мит е, че NoSQL е най-оптималното вече ново решение, което ще измести всичко останалото. Просто е една допълнителна сглобка за нещо, което може да се реши. Някакъв проблем, било то с хоризонтално скалиране на няколко сървъра. Същото е едно от големите му предимства, нали? Шардинга, да. И причината да възниква. И наличието на polyglot persistence. Всеки сам да може да избира каква база данни да ползва, в зависимост от това какви са неговите изисквания. Документ ориентираните бази данни те мотивират денормализация. Това е най-важното там. Да. Така и сега най-накрая да кажем какво очакваме да се промени. Или по-скоро да бъде добавено в тези бази данни, в NoSQL бази данни и по-специално за тези, които споменахме в Mongo и така нататък. Той, което в момента го няма, пък може би на потребителите, т.е. на разработчиците им трябва. Или какво смятате, че следващите някакви години? Аз мога да кажа какво съм намерил като липсващо, което е по-техническо. Няма възможност да се пишат екстенжени за MongoDB. Да. Или поне не по много лесен начин. Аз смятам, че транзакции ще бъдат добавени. На този етап транзакции има в Graph Databases, а при другите се поддържат операции, които запазват консистентността на данните. Всъщност транзакциите са интересна тема. Да, ако се върнем назад, при MySQL не е много, по-късно се добавят и те даже с нов тип. Да, и се очаква и тук да стане. Ами, добре, ние след като го... Това е всъщност много дълга тема, но по принцип след като те могат да се скалират хоризонтално, т.е. да бъдат на различни машини, различни записи, как ще стане транзакцията? Малко се усложнява в такъв случай. Ами точно това е, че аз си мисля, че вероятността да има транзакция е по-малка. Да. Защото точно това е за MongoDB специално, това е един от плюсовете, че MongoDB нарочно няма транзакции. Те мотивират да могат да се изпращат само единици записи, цял агрегат. Да. Ами то няма, то като няма релации, като няма ключови връзки помежду, няма смисъл, не е фатално той, че да решим един запис ще бъде изгубен, стига да знаеш, че се е изгубен, нали може да много да го направиш. Проблемът би възникнал, ако трябва да се работи с няколко агрегата едновременно. Сега в документ ориентир, ако имаме само един агрегат, както колегата каза, той се запазва. Само да кажем кой е агрегат, защото намесихме тая дума. Агрегат е структура от данни, която се подава към
дадената база данни. Просто не е точно уред от таблица, в MongoDB, например, се казва агрегат. Да. Сега, значи ти транзакциите в чистия вид не могат да се направят програмно, обаче могат по някакъв начин да се реализира той, което след като липсват транзакции в момента, да речем в MongoDB, с код по някакъв начин може да се симулират, да се каже. Да, и има два варианта за момента. Песимистичен и оптимистичен. Да. Има стратегии. Стратегии, да. Добре. Ами това е за днеска. Дискусията ще продължим след около 40 минути на традиционното място в малкия интер, където ще се съберем, да се почерпим. Така че ако искате да дойдете там да продължим дискусията, заповядайте. Благодаря ви на вас. Айде!